лиронство изцяло и до край. Кои са тези думи, които представляват пълното вграждане на лирическия герой в природа? Персонификациите, разбирам на лесен, любовен и тих привет. Не искам. Последните часове сме. Може, разбира се, не съм тук странен гост. Ето. Не съм тук странен гост. Ще го пимнем. Не съм тук странен гост. Природата всегда буйната природа, какво ми е живота. Обожавам литературата и аз. Нови очи имаш. Да, старите са забране. И служих новите. Вам бездни висоти, вам гледки великанци. Така, за да стигне своя апогей, в кои думи? Апогей означава връх. И аз ми насочвам, аз имам 19, но прехубаво. Не ме интересува по принцип. Още по-голям връх, по-голям връх в съдосещането за той и природа съм. Аз тук не се родих, тук бих желал да тлея. Здрасти. Това е. Значи, апогея, това е, че гео. Той се може да затлее личността на природа. Пощайте, хора. За да искаш такова нещо, а вас е изключително чувство на натура и всяко нещо е пропит от неговата мисъл и чувство, което е изложено от двама човека гледат да прочетем и да се възхитим на начина на изразяване. Красавица, благодаря. Това е молитвата му, тук би желал да гледа. Няма да се обладя. Как виждате някои момиче да звънне на някой, който се предлага по ТикТок? Тъпи ли сте? И Прилюлският манастир носи характера на стихотворение с характеристика на Ода. Това, ако искате, може да си го запишете, защото много добре знаете, че когато правим тестове, има такива въпросчета. Много си известна, Бегери, нали така? Многоправни са това, но си ако поговорим. Имаш ли гайк? За да не. Пресъздаде имам три. Своя папа, своята енергия, своето чувство, своите мисли. Има много сравнения. Има природни символи. И какво е смешното? Аз го познавам. Толкова смешно. Това беше звезди. Не този, който се смее, другия. Кое даско стои? Тайна. Какъв час имате литература? Защо не учиш? Кой казва, че не уча? Просто ми е скучно сега. Няма какво да правя оформена си. Не си правите някакви тъпи изводи от ТикТок, хора. Честит рожден ден, Петко. Аз да не съм тук, Вели, с поздравите. Ти честит рожден ден. Честит рожден ден, Петко. Поздрав от Вели и от тези двете. Здраве, Гери, здравей. Благодаря за розичката. Стихотворението има обичащи характер. Красива си, благодаря. Обичащи характер. София. I'm from Sofia. То си го пише. Май съм в чужестранния ТикТок. Чао, красиво ангелче. Чао. Природни символи. Страхотни снимаш, да знаеш. Знам. Природни. Благодаря. Природни символи, образи и олицетворения. Майката търси ли зет? Майка ми е много капризна за зет, така че точно така.
подмазват се, да знаеш. Що не пишеш в час? Защото мога да си го позволя. Точно. Ти ако не можеш, твой проблем. Просто свърших, така че нищо не може да кажете. Много си гадна, знам. Благодаря. Ще го приема. Какви отговори само? Трябва да ходим. Остро. Къде ще ходите? Това. Караме. Hello, beautiful. Hi. Благодаря за розичката. Имаш ли си гадже? Не. Е, не ви стигнаха. Да, прав съм. Здравейте. Но в 95 човека гледат това нещо. Благодаря за розичката. Хора, напишете, 11-ти клас сме малко... От кой квартал на София? Леле, господи. Това прозвуча като умираш да патица. Хора, моля ви по-леко с крещението. Къде учиш? На майната. Звезди писа Бояна. Can I see your friends? No. Гергана, Джуманджи, шефка го раздаваш. За тебе, шефке, доминя. На тъпи въпроси се отговарят с тъпи отговори. По-тъпи отговори. Тъпи въпроси отговори също по-тъпи отговори. Гери, пак е добър. Да. Аз чучи, да не се лътая, да не се напобоя. Знаеш ли немски? Не. Коя зодия си? Риби. Сърбия. Чете ми от нашото зодия. От София ли си? Да. Казах го 20 пъти. Не, от България съм. Аз написах София, България. Иди у час. Няма. Ти ли ще ми кажеш? Извинявайте, хора. Просто на тъпи въпроси, тъпи отговори. Поздрави от Белград, красива си, благодаря ти. Поздрави от София. Риби. Да, риби са. Здравейте. Оле. От 1:30. От 1:40. Въпросът е защо питате? Да ни бъдете... И ти си много тъпа. Много мило. Видих се. Леле, зодия Риби, най-сексапилната зодия. Тази зодия. Ужас. Как мога ми коментират такива неща? Оле, ужас. Добре. Да. Hi from London, hi from Sofia. Are you in school, yes? Еми се обидиш, не, няма. Ако не разбираш от сарказъм, твой проблем. Ако се казвах Петко, щях да се обидя, ама се казвам Гергана и няма да се обидя. Верно са тъпи въпроси. Еми как няма да има злоба, като има тъпи въпроси, хора? Благодаря за близалката. You look good. Thank you. Здравей, здравей. Продавам краставици, някой иска ли? Да. Купувам. 3 кг. Салам. И салам купувам. 3 кг. Здрасти.